Ако Консултативният съвет за национална сигурност, проведен в четвъртък, беше приел първоначалното общо становище, предложено от президента Румен Радев, то това би било директно нарушение на Конституцията. Това коментира пред телевизия Европа председателят на Софийския форум за сигурност Йордан Божилов. Според него документът е имал елементи на външнополитическа декларация, а Консултативният съвет не е орган, който да излиза с подобен род изявления. Това, което ми направи впечатление от публикувания проект на становище, е, че в него се смесват оценки за вътрешната политика и външнополитически декларации. А външнополитическата декларация е елемент на международната дейност. И ако беше приет такъв елемент на външнополитическа декларация, това би било означавало, че Консултативният съвет по национална сигурност директно щеше да наруши Конституцията, тъй като по Конституция е ясно кои са органите, които се занимават с външна политика и които могат да правят подобни декларации. Документът предизвика конфликт между държавния глава и заместник-председателят на ГЕРБ Цветан Цветанов, като според Цветанов проектодекларацията е целявал да обяви курс към излизане от евроатлантическите структури. Този консултативен съвет, за съжаление, он подронва авторитета на този изключително ценен орган, който трябва да готви съвместни позиции, който трябва да събере политици, експерти, министри. България няма друга алтернатива, освен членство в Европейския съюз и НАТО. Именно тези две организации отговарят неадекватно на интересите на страната ни и са начин за постигане на по-голяма сигурност, категоричен е Божилов.